загубихте в този така един от последните матча преди началото на първенството. Ти как видя матча? Първото по време Левски имаха инициативата и можеха и да отбележат още голове така поне отвътре. Изглеждаше, но второто пък ние имахме шансове доста. Имахме една града, така че нормален матч като за проверка. Това, което видя от отбор на Локомотив, готов ли е за началото? Това може би треньора, въпрос към треньора, но ще се опитаме. Сега сгубя аз отбора в движение, от преди 20 дена са повечето момчета, така че ще се опитаме. Няма да стане с матч 2, в самото така първенство да ще има доста мачове, така че се опитаме да се комплектуваме и да бъдем способни колкото се можем на отборите от тази група. Ти как виждаш шампионата без ЦСКА, Локомотив, София, по-различен и формата? Ми да, и аз като всички за първи път ще участвам в такъв формат. Ще видим как ще се получат нещата. Да, със сигурност Локо София и ЦСКА ще липсват, но ще видим как ще се получи в този вариант. Не знаем. Последните няколко години нямахте цели. Сега един от шефовете ви каза петото място, че е вашата цел. О, ми супер, щом той го е казал, ще гледаме да го изпълним. Не сериозно, в смисъл ще се опитаме. Имаме футболисти, но отбор не се прави за седмица. Хора, които разбират футбол, в този формат с 10 отбора, мисля, че 6-7 място, там ако бъдем по-напред, всичко е добре дошло. Но реалното отбор за една седмица не става. Според теб този отбор на Локомотив по-силен ли от миналата година? Със сигурност. Със сигурност е по-силен и аз мисля, че не трябва да имаме проблеми с така борбата, ако трябва да бъде честен, да се борим както миналата година за оставане в групата. Мисля, че малко повече ще сработи, но с малко повече мачове и ще се получат нещата. Не те приеха феновете на Гирена тук? Е, кога са ме приемали? Нормално да не ме приемат, като си ми вкарал 15 гола общо.